Хайде с мене в посетена държава номер 30 в живота ми. Бях си поставила предизвикателство 30 държави преди 30 годишна възраст, с което пътуване предизвикателството е успешно. И тъй като съм все още само на 28, си поставих предизвикателство 40 държави преди 30 годишна възраст. Полета ни беше чартър едно от терминал 2, който можете да видите, че е доста обновен. Но закъснях с над 1 час и ни се наложи да седнем на това заведение срещу скромните 26 лева за едно фрапе, един хот-дог и една вода. Тези хора не познават парите. Но в крайна сметка си беше наш избор. Сезурните занимателни игри за децата ме впечатлиха, честно казано. И за сметка на закъснението хванахме уникален залез, на който се наслаждавахме почти през целия път, който беше около 2 часа и половина. Мина бързо, сравнително безпроблемно, много лека турбуленция имаше. И ето ни вече на летището, което честно казано е доста голямо. Очаквах да е по-малко. А на коя държава е, можете ли да познаете? Да, езика е арабски, но не точно. Цялото летище е доста добре остъклено и за добре дошли ни лепнаха ето този червен печат, а за на излизане е същия, но в черно. Отправихме се да си чакаме чекирания багаж. Тъй като се чекирахме последни, при нас дойде първи и нямаше много чакане. Колкото и лек и бърз да беше полета, все пак си е път. Отправихме се към хотела. А как изкарахме там и коя беше държавата, можете да видите в част 2. Последвайте ме за нея. Чао!